Жив съм! Да, здравейте, аз съм Soul Hunter. Днес играем Minecraft. Спиш? Лист? Той нещо играем, не знам как се казва. Нещо интересно е. Тук са едни момчета. Умри бе, гадина, умри бе, умрима! Ти няколко пъти ме уби. Сега пак ще ме убиш, нали? Гадня. О, убих я! Супер! Да сме уби няколко пъти. За кой път печелим? Добре хора, не ми се играйте. И ще върнем след малко. Върнем се хора, ще играем Skywars. Котика коста. Две. Едно в едно лиш? Добре, съгласен съм. Чест. Добре. Хора, отдавна не съм снимал, сигурно са едни 2 месеца. От миналата година. Не съм снимал. Много е, да. Добре, сега ще почва малко да влеза път. Някой... не знам. Някакъв... тук в скайпа. Може да е някой от тези момчета, но... не знам. Заглушил съм и те не ме чуват. Защото не се занимава с тях. Те играят на Лига. Лига, да. Как съседите, за коя игра да говоря. Общо взето не отнем време. Остава? Нещо друго. Мисля, че този е тук. Изи писи ледам скуизи хора. Нямам думи просто. Просто нямам думи. Така хора. Да. Влязох някъде. Здрасти, Монтана. 4 човека. Добре хора. Да. Ще върнем как почнем. Почнахме. Да. Сега да се скачам така. Ти сега въобще 12. Бе хора, надявам се чувам добре. В момента съм с микрофона от слушалките, защото оня го изтървах няколко пъти и също и не работи. И сега съм с този микрофон от слушалките, надявам се чувам добре. Така, тая е пръсна просто. Бира. Да. Умри бе! Гадина! Умри! Опси! Добре.
Пепел, хора, извиняйте, че съм мъчал, но просто забравя да спра клипа на пауза. Печага, добре. Чакайте да се чест. Вече двама. Ще видим, мислят малко. О, хора, просто какви неща има. Направо се пукам от кеф, разбирате ли? В момента се пукам просто от кеф. Пукам се от кеф. Ох! Бах ти! Как лучше. Хора! Откачам! Ще откача! Хора, бягам се аз и тук и тук има някакъв. Иска да ме стреля със лък. Аз правя така и умирам. Нямам думи, хора. Нямам думи. Аз ще умря, хора. Не, няма дума. Нов мап. Страхотно. Хора, това просто е невероятно. 4 честа. Мали, аз ще му тук са кефа. Полайран. Какво ще да правиш? Чакайте да вземем това всичко. Не мога да оцеля. What? Той е хакерка, хора. Хак. Хакерите. Така, чешче. Хора, той е хак. Хора, той са някакви изключителни хакерки и двете, разбирате ли? Добре, хора. What? Той ще е за епизода. Благодаря, че ме гледахте. Не забравяйте все пак да се абонирате. Оставете по един лайк и чао, чао.